имаме много зла с нашите перчичо, така че може би си е по гена, както се казва. Веселина Гекова е от децата, загубили баща си при изпълнение на военния си дълг. Едно от децата на българската армия избрало да достигне до своя идол, който губи, с възможността да направи крачка напред, предоставяйки частица от себе си за един по-добър свят. Веси е част от тази общност на децата на българската армия, която се развива в различни посоки. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов увери децата на военнослужащите и цивилните служители, загинали при изпълнение на служебния си дълг, че ангажиментът на министерството и на военното ръководство към тях е неотменим. Винаги ще имате не само нашето разбиране, но и максималната помощ, която ние сме длъжни да окажем на хора като вас, които са претърпяли най-тежката загуба, загуба на родител, който е изпълнявал дълга си не към Министерство на отбраната, а към Република България. Военният министър пожела на децата на българската армия преди всичко здраве, да вярват в собствените си сили, за да постигнат мечтите си. Началникът на отбраната генерал Андрей Боцев подчерта, че ръководството на армията със своите лични и институционални усилия ще продължи да ги подкрепя. Много добре знаем, че не е лесно в този живот да се развивате, да учите. При липса на родител, тежко е, и това ви го казвам от собствен опит, защото и на мен съпругата ми почина преди 15 години, аз съм се грижил за двете си деца, но много е прав министъра, иска постоянство, иска трупане на знание за успешна реализация. Ние се стремиме така да следиме вашето развитие. Желанието на едно от децата на българската армия, инженер Веселин Христов, да работи в Министерство на отбраната, вече се е сбъднало и той е служител в дирекция социална политика, каза директорът на дирекцията Иво Антонов. По време на срещата стана ясен и поредния проект на информационния център на Министерство на отбраната. Този път идеята е българската общественост да научи повече за уменията на децата на българската армия. Това е идея всъщност на информационния център на Министерство на отбраната. Ние само може да подкрепим Министерство на отбраната, съответно и неправителствените организации, фондация Деца на българската армия, Сдружение на жените военнослужащи, и да помогнем повече от нашите деца, както ги наричаме, чрез военните медии да достигнат до българската общественост с талантите, с качествата, с уменията, които притежават и които са придобили. Може би и ние малко сме допринесли за това, така че разчитаме на вашата подкрепа. В знак на признателност Веселина Гекова подари свое произведение от бронз, малка пластика, символ на София, на министър Красимир Каракачанов и генерал Андрей Боцев. Статуетката е изработила за участниците в Европейската конференция на Международния съвет за военен спорт, на която София беше домакин през 2018 година. През тази година фондация Деца на българската армия полага грижи за 35 деца на военнослужащи и цивилни служители, загинали при изпълнение на служебния си дълг, и им осигурява месечна стипендия. Финансовите средства се набират от дарения на военнослужащи и цивилни служители от въоръжените сили.